Окей, ако искаш да си купиш готини лего сетове, яки детски играчки или настолни игри, вземи ги от магазини Комсет в цялата страна или онлайн с промокод ANDYSTUDIO за цели 10% отстъпка. Кво стана, Анди Арми? Вие отново сте с ANDYSTUDIO и днес ви подготвил ново видео, доста по-различно от тези, които сте гледали до момента в канала. Сигурен съм обаче, че нещата, които ще видите, ще ви изумят. А още по-якото е, че видеото е интерактивно и ще участвате и вие. А сега се настанете някъде удобно и си вземете нещо за хапване, защото през следващите 10 минути ще тестваме вашата зрителна сетивност. Ето един въпрос за загрявка. Вярвате ли на очите си? Ако отговорът е да, вероятно до края на това видео това ще се промени. Истината е, че не винаги можем да вярваме на това, което виждаме, защото понякога очите ни лъжат. И доказателство за това са следващите 10 невероятни оптични илюзии, които ще надхитрят мозъка ви. Тези оптични илюзии са създадени, за да измамят очите ви и да объркат мозъка ви. Гледайте внимателно и пишете долу в коментарите дали са успели да решите следващите загадки и дали илюзиите са ви заблудили. Но преди това не забравяйте да омагиосите белия лайк бутон, като го натиснете и го превърнете в син, да се абонирате за канала с камбаната и естествено да си купите от най-якия ANDYSTUDIO мърч от сайта на Sunday Habit. Последвайте ми в Instagram, където Дани и аз качваме готини сторите и снимки от деня ни. И така, готови ли си да бъдете измамени визуално? Хайде да започваме! Погледнете внимателно следващата рисунка и ми кажете колко хора виждате на нея. Ще останете доста учудени. На пръв поглед отговорът изглежда очевиден. Два силуета на брега, а наоколо нищо друго, освен езерото и дърветата. Ако се вгледате обаче достатъчно внимателно, ще откриете още една фигура, която се крие в рисунката. Опитайте се да намерите, имате 5 секунди. Хей, чухте ли това? Май Жокер! Ето го и отговора. Освен двата силуета, има и едно огромно бебе, което тихо се спотаива в дърветата. Намерихте ли го? Със следващата илюзия, очите ви наистина ще си направят майтап с вас. Сега съсредоточете погледа си върху черната точка в средата на изображението за 10 секунди. Гледайте само в нея и нищо друго. Случва ли се нещо нередно? 3, 2, 1, край! Забелязате ли как цветовете постепенно избледняха и накрая съвсем изчезнаха? Това се случва, защото очите спират да изпращат информация за предметите, намиращи се около това, върху което сме се концентрирали. Този феномен се нарича ефектът на Троксър. Изкефи ли ви, остават ни още яки илюзии. Може ли мозъкът ни да вярва на това, което виждат очите ни? Сега ще проверим отговора на този въпрос. Вижте тази интересна шарка. Сега внимателно разгледайте четирите сини линии, които минават хоризонтално през картината. Като гледате четирите линии, те успоредни ли са една на друга или по-скоро са наклонени? Имате 10 секунди да решите. Вероятно ви се струва, че въпросът е супер елементарен и очевидно линиите са наклонени. Да, ама не! Хайде да замъглим изображението! Още малко. Сега, след като е супер замъглено и малките детайли не се виждат, става ясно, че четирите тъмносини линии са абсолютно прави и успоредни една на друга. Причината за тази илюзия са малките черно-бели квадратчета, разположени по пресечените точки на всички линии, както и вълнообразните шарки, изрисувани вътре в сините линии. Именно те объркват мозъка ни. Хайде към следващата задачка. След като вече загряхте добре, е време да увеличим нивото на трудност със следващото предизвикателство. Тук вече трябва да се концентрирате много добре. Сега, нека се пренесем в гората, където един пътник изглежда загубил другаря си и трескаво го търси. Но около има само високи дървета, скали и трева. Или поне така изглежда, но дали не пропускате нещо? Дали пък някой не го наблюдава и не следи всяка една негова стъпка? Имате 10 секунди да откриете крещите се в гората лица. Това е оптичната илюзия на Бев Дулидъл, озаглавена "Гората има очи". Ако сте успели да откриете 13 дебнещи фигури,
перили очи в пътника, то вие сте богове на оптическите иллюзии. Аз успях да намеря 2-4. Това определено беше трудно. Ай, преминаваме напред. А сега, хайде да разнообразим малко с друг тип предизвикателство, в което сме поканили да участва известен американски актьор Стив Бушими. Можете ли да ми кажете какво не му е наред на Стив Бушими на втората снимка? Отново имате 10 секунди. И двете снимки изглеждат напълно еднакви. Оставете по един лайк, ако и вие мислите така. Какво ще кажете да обърнем втората снимка? Уоу, това си е направо страшно, а? Изглежда очите ни пак ни заблудиха. Айде, продължавам. А сега е време да обявим късметлиите от giveaway на Уча се, които печелят супер готини тениски на сайта им. И това са Ивайло Башински, The Fox is Girl и Свеме. Честито на победителите! Моля всички спечели да се свържат с нас на имейла, който виждате. Ще го има и в описанието. В имейла напишете град на живеене, име на родител и телефон на родителя. Продължаваме! Следващата илюзия е направо главозамайваща. Аз като направих първия път, даже леко подскочих, но спокойно. Не е страшно. Задачите ви в следващите 10 секунди да гледате втренчено само единствено в 30 цветни точки, разположени на носа на тази дама. Не отлепяйте поглед от точките, иначе няма да се получи експериментът. А сега започнете бързо да мигате и докато мигате погледнете към някоя чисто бяла повърхност, например стена. Видяхте ли кой се появи там? Сега ще направим малка почивка с една по-лесна картинка, която обаче брат ми Дани не успя да разреши. Нека видим дали и вие сте от неговия отбор. Ето я и нея. Виждаме една жаба, която си почива до водата на езерцето. Имате 10 секунди да откриете другото животно, криещо се на рисунката. Да, ви жокер, много по-голямо е от жабата. Да видим кой е познал. Хайде да обърнем картинката. Напишете в коментарите дали и вие се затруднихте като брат ми. Тази загадка е доста трудна и е наистина за наблюдателните. Сега погледнете страхотната пейзажна картина. Веднага привлича вниманието. Има скали, река, дървета. Вероятно дори бихте отишли там, за да се насладите на спокойствието и тишината. Ами да, но не точно. Отидете ли там, определено няма да сте сами. Ако все още не знаете за какво говоря, е време да погледнете по-отблизо. И да видим дали ще познаете кой или какво се крие в картината, имате 10 секунди. Ами всъщност е много повече, отколкото изглежда. Просто трябва да обърнете картината на 90 градуса и ще видите две фигури на майка и дете, които се молят. Ще става още по-интересно. Продължаваме. Тази е бърза, но пък според мен е супер готина. Погледнете тези два розови кръга. Изглеждат напълно неподвижни, нали? Хайде да проверим. Загледайте се в жълтата точка в центъра и започнете да приближавате лицето си към екрана и след това да го отдалечавате. Е, раздвижихте ли кръговете? Хайде да видим колко добре разпознавате цветовете. Вижте тази картинка и правоъгълника в центъра. А сега ми кажете, коя страна на правоъгълника е по-тъмна и коя по-светла. Имате 5 секунди да решите. Ако вие смятате, че отляво е по-светло, а отдясно по-тъмно, значи сте сбъркали. Всъщност правоъгълникът е оцветен абсолютно еднакво и ако махнем фонът около него, ще се уверите и вие. Е, какво ще кажете? Това е така, защото когато фонът е по-светъл, както е вдясно, фигурата изпъква повече и изглежда по-тъмно. Обратно пък важи отляво. По-тъмният фон кара фигурата да изглежда по-светло. Е, приятели, това беше краят на днешното видео. Ако оптичните илюзии ви харесват, оставете по един лайк и споделяйте видеото в Instagram. Хайде да тестваме способностите на вашите приятели и да видим дали те ще се заблудят. Важното е да е фън и да си дете як. Абонирайте се за канала на Ани, защото е мега як, пич. Бай!
Абонирайте се да е фан и да се дете и як. Абонирайте се на Studio. Ако все още не сте се абонирали за канал, може да го направите от ето тук заедно с камбанката. Последните две видеа гледайте тук, Slime Pause Challenge и учениците по време на ваканция. Очакване срещу реалност. А за да си поръщате от най-яки Andy Studio мърш, кликнете ето тук през сайта на Sunday Habit. Andy Army, Andy out.